Искат с мене да се снимат. Така ми започва песента. Тук що дойдохме на мястото. Това е гримето с втората визия. Здравейте! Тук се намираме на снимачната площадка на първият клип на Натали. Искат с мен да се снимат. Аз съм Никол и ще ви разведа из мястото. Здравейте! Много се радвам да бъда част от първия клип на Натали Стойчева. Тя е един от нашите успешни модели. Харизматична, млада, готина, изключително красива, Амбициозно и проспериращо момиче. Разкажете ми малко повече за Secret Spa. Привет, Гери, Никол! Secret Spa! Един луксозен оазис с прекрасна локация. Благодаря ви, че сте ми на гости. Други музикални клипове на това място снимали ли са? Имаме два завършени клипа и плануваме да снимаме един сериал лятото. Искам участие в този сериал с Зубърка. Нърд! Имаш ролята на нърд. Всички ще тормоза. Кои са най-луксозните преживявания в Secret Spa? Това премиум усещане, че може да запазите цялото спа само за вас и вашите любими хора. Без чужди посетители, без любопитни очи, правилът изживяване. Успя ли да стопнете сега вече? Успях. Прекрасно е. Спата е просто невероятно. Какво ти е мнението за конкурсите за красота в България като професионалистка? Според мен трябва да има все повече идеи за тези конкурси, които се организират и реално да носят щастие на обществото и всяко едно момиче, което участва, да се чувства красиво и оценено. Това, което правим чрез конкурсът Ми Зелена България, именно това. Даваме повод и място, където могат да се изявят млади, интелигентни и амбициозни момичета. С мен да се снимат. Искат. Стой, да те Добре. Мама, хареса ли ти клипа, в който участва? Да, аз съм харесва много. Добре, в какви други клипове си участвал? Чалга, Галена и Палома и Анели. Добре, от колко време си в България? 4 години. 4 години? Да. Харесва ли ти тук? Да, българи си много хубаво. Българските жени са най-хубави? Да. Успокоихте ли страстите след заснемането на клипа на Натали? Абсолютно да. Как си прекарахте? Как беше? Ужасно добре. Изключително много съм благодарна на абсолютно всички, като започна от бутик Резервей за прекрасните рокли и аутфити, които ми предоставиха. Благодарна съм на Secret Spa, защото няма как да снимаш на подобно място и просто да не си усмихнат. На Бранш Бургер, защото на гладно, разбира се, не може да се работи. На Real Models, че бяха част също от клипа. Със сигурност всичките тези прекрасни момичета за напред ще имат много успехи и аз вярвам в това нещо. И разбира се, на теб. Виктория, която ни направи толкова красиви. Да, няма по-добра грижа. Но най-вече на много музика. Пожелавам на Нати винаги да следва мечтите си, както прави, и никога да не се отказва, защото животът е прекрасен и очаква да види да се усмихне. Името и да става все по-известно и да бъде споменавана само с добро за напред. Wish Natalie all the best in this new video clips with iOS. You have success. Тежки успехи, тя е млада, красива и амбициозна и се надявам да разбие светските среди. Тя, колкото и да се издигне, мисля, че тя ще си остане това, което си е била в началото. Ние си знаем като Нати, ще остане Нати. Обичаме те, Нати! Нова музика